Какво става, човече? Снимахме за сайта. Добре, че снимахме за сайта, брат. Това не се ключва от Форда, брат. Дали? Това се ключва от трактора. Какво става, човече? Правихме снимки за сайта. Тук на... Къде сме, Сашко? Кажи им къде сме. Няма го. Най-доброто. След малко ще отолим. Ще отолим жаждата в най-големото село на България. Епи. Хайто да влог. Ето го. Ето да поздравя вече. Госпожа Хепи. Да. Добър ден. Вчера видя как самия тир. Не бе, какво става? Днеска Да, не чао. самия трактор. Защо? Кажи, това е, какво става, човече, е готвен. Много. Какво става, човече? Ето го момчето. Да изми трактора. Че са на трактора, а? Намазани гуми на трактор. Виждали ли сте? Дайлинг за трактор, виждали? Чисто ново. Ето го. Чисто новото масло на момчето. Доба. Господин ВРЦ. Дойде филтъро. Сняма ли? Смяна на масло на Ford Courier 2015 година. Също нещо ни тропа, не мога да разберем какво е. Нещо ни тропа, но не знам какво ни тропа, защото като сме под колата винаги каквото и да разтресем, нищо не тропа. То се крие. Да. Чапа колкото иска да се разпада нещо, тогава се смея. Това е българщината толкова. Пъчка. Видите как нищо няма да оцелите. Да. Само да капнах по обувките, другото е глоба. Другото се преживява. Надявам се да не е много топло това масло. Какво представите? 90 градуса да ни жува по ръцете. Венков детайлинг, смяна на масло. Венков маслоинг. Венков майсторинг. Вече имаме сменени биалетки. Чисто нови биалетки. Готов си? Лъжкавия тампон. Никога не съм готов. Не знам къде ще отида. Мане! Направо дупката влиза. Опа, топличко си. Май трябва да се взема тия кръци. Мързим, е? Ето то комерс. Виж бе, само не се праша. Чист парцел. Маслото е черно на катрон. Маслото е само на 15 000 км. Само на 5... Колко масло има това, бе? 5 литра, бе. Те изтекоха. Ти лут ли си, бе? Това не е много малко. Погледни. Не знам. Моя карана без масло. А тя беше топа колата, бе. Най-вероятно, какво ще се стича ли, как? Те притезъхнали, бе, какво става, бе? Почти. То колко му се налива, бе? То не е налива щека, бе, чакай да видим. Това ще тека, то падна маслото. Ти лут ли се, то тук няма 2 литра. Не обичам нека не обясни ми работа ми се случват. Ей го стария филтър, човече. Има ли масло? Петрон. Елой къде беше забутан. Да го развивам, а? Венков майсторинг. То се развива, да. Какво питам колегата, колко се сипва? Най-добрата стойка. Най-добрата стойка. Днеска пребихме поне 15 пъти. Още работи. Ето го сега, Майкъл Джордан се засилва. Засилва се от тройката. Майкъл Джордан! Публиката е на крака! Форда и той е на крака!